искате да поредите да стане, пишете долу в коментарите. Още и такива лайфхакове, много странни. И така, абонирайте за канала с камбанката. Лайкнете това видео. Искам да на това видео да има 100 лайка. 100 лайка и да имам 500 абоната, моля ви се. Защото ще спра да снимам. Чухте ли? Ще спра да снимам. А че почваме с първият лайфхак. Моля ви се, абонирайте за канала ми. Така, първият лайфхак е, има един сборник по какво има в космоса и един по биология, мислим, че беше. Биология. И нещо за космоса. Това е една малкия му брат. Вие не знаете, че имам брат, но какво като? Той е първи клас, затова имам някакви такива бебешки сборници. Това ми е от училище. Типа книжка по география. Той няма география. Там няма да ги занимавам повече. Завилявам. Тук направя си хора. Така, мъчкото ми братя, който е там. Той хърка. Просто има шестите по музико. Аз по география имам шестите. Там по един път по математика. На входното равнище имам двойка. Но те биха някакви 1000 по 1 милион на делено на 3899 делено на 845. Това е отделено, не знам колко. И затова имам липване, това е четворка имам от Минда Мини. Този лайфхак, хора, е пълна измама. Ето както виждате, подхаванала съм ги и те се размазаха. Стана? Не зная. Ами този лайфхак, според мен, е пълна измама, но вие в коментарите пишете дали може дали сте го направили, защото аз, според мен, това е пълна измама. Защо опадат? Не знам. Хайде да захванем с вторият лайфхак. Така, почваме. Вторият лайфхак, сега тук му го измислих. Така, слагате си една ръка. Да. Така, чайте, верно, мама, почитаме, попита нещо. Така, това е идеята на този лайфхак. Ако можете така си ги да си протените ръцете. Защото половината хора, половината човечество не може да спете. Хайде да го направим. Хора, пишете долу в коментарите дали вие успяхте да го направите. Абонирайте за канала и лайкнете това видео. Значи, хайде. Третият лайфхак е, трябва да задължиха възможно най-много. Така да почваме за 10 секунди. 1, 2, 3. Това е